Господин Председател, уважаеми господин Министър, на 21.02.2022 г. е открита процедура по ЗОП за изграждане, внедряване и поддръжка на интегрирани комуникационни системи за взаимодействие между екипите на спешна медицинска помощ и болничните заведения и откриване на нови локални точки към изградената мрежа при възникнала необходимост за нуждите на Министерството на здравеопазването. В тази връзка моля да ми отговорите, извършена ли проверка за съществуващи решения, които да изпълняват същите функции на значително по-ниска цена? Благодаря. Благодаря, господин Кирилов. Имате думата за отговор, господин министър. Уважаеми господин Кирилов, цитираната поръчка е на практика поръчка на Министерството на здравеопазването, която просто се възлага по реда на отново член 7С от ЗЕО от Информационно обслужване АД. Все пак се запознах с детайлите по обявлението. Това, което трябва да се изгради по тази поръчка, е всъщност софтуерно дефинирана мрежа, което не отговаря напълно на краткото описание в началото на поръчката, което е дефицит, който съм възложил да бъде адресиран и коригиран. Така че да стане ясно какъв точно е обхвата от първоначалното описание. В този смисъл готови решения за това има. Те са на пазара за софтуерно дефинирана мрежа и очакваме кандидатите по въпросната поръчка да предложат най-добрата цена. Посочената цена в обявлението е индикативна и ако има доставчик, който може да го предостави на половина или дори на по-малко цена, това ще е добре дошло. Благодаря. Благодаря, господин Божанов. Имате думата за реплика, господин Кирилов. Господин председател, благодаря за отговора. Смятам, че не даде твърде много яснота на това какви решения има, тъй като при положение, че цената е индикативна, но тя ако е десетки пъти по-голяма от това, което струват решенията заедно с въвеждането им в експлоатация, е леко странна поръчка от Информационно обслужване АД, нека да го наречем така. Така че ще следим с интерес как тя ще се развие, какво ще бъде предложено и в крайна сметка какво ще бъде избрано, защото в сферата на електронното управление трябва да има прозрачност, трябва да има съвместимост както между системите, така и между интеграцията на тях и най-вече те да са ефективни за гражданите, за бизнеса и за институциите, които ги ползват. Благодаря. Благодаря, господин Кирилов.